Лайна. Добре, какво да направим сега? Значи избор от лайна ражда лайна. Толкова сте зле, че направо ви съжалявам. Не ставате за нищо. Грозно, циганско. Пълна прадня сте. Знаеш ли кой съм аз, бе? Знаеш ли кой съм, бе? Вие сте прадня. Прадня, не знаете какво значи. Някой се спрадява и край точка. Вас ви няма, вие не съществувате. Вие сте толкова нещастни, че много ви съжалявам. Но всъщност даже няма смисъл да ви съжалявам, защото това пак е някакво отношение. Аз нямам никакво отношение към вас. Вие сте толкова зле, толкова сте тъпи, толкова сте безсмислени, толкова няма смисъл от вас, че даже трябва да направя класация участници в TikTok, от които няма смисъл. Ами всички тия, които до сега писаха, сте в тази класация. Да. Уви.